Гарри, Вери, Эри, Хапа, Питбуль. Сигуров! Водка е боли, Мери! Фак! Айде, Тато! Ха! Визу, скилов, брат, си не стиски, а брат, вот от богата си правим фотописки, а брат, като на писки, а били ли ви стигали, стигали? Хи на пик, като тъпсел и напигали, а само тази мисли, че съм само менгуру, е от Ендуру, дай гад с фани! А брат, брат, бори, бери, он и ще спарал, куки, муки, брат, паса и чак, чак! Полезе като годжи вери. Намигаме по начна, почне начна, момента цели точна. Цели град, обрече ги на инат. Тя говори ви на брат, слуша се на уена. Мост, да е злато, и реши ми на то. Вие на богато, аз се паза като на тя не е като умя. Ако можеш, горбия, пари като и отбират за мен, че я зашива. Тя ще ги нагара, без да ги пара. Почти ми трябва да е искана. И чака на бара, като на гара. Днеска женска съркаришката. Ако ги